Направо е първо става. Да. Не се чуват при нас. Няма част. Красиво и страшно. А това да е торнадо там, бе. О, ти знаеш ли? Оле, виждаме нещо като хобот, бе. Виждаш ли го? Виж го. Вижда се тук. Я не вижда го тук. Я не вижда го и тук. Тук се Да, вижда. не наполовина е. Не е истинско. Аха. Много е Не близо. слиза надолу. Едно, два. Не, ти виждаш, той няма. Не се е оформил вълна. Има някакъв въртеж, ама не. Знам, че като се чува тътен така, може и да е торнадо. Има сега. Леле, видя ли го това? И гледай над нас какво става. Къде? Нагоре. Гледай направо нагоре. Леле, ама те се виждат, бе? То това разлежа го гледаше, бе. Та е такава красота. Обаче телефона ми нещо започна да дава някакви смущения, знаеш ли?